Тази сутрин на гарата в Търговище заедно с останалите пътници във влака за София се качи и тази група ученици. Това са младите актьори, подготвили необичайното представление, което се играе не на сцена, а във вагон. Падам си по тези истории стил Ориент Експрес и смятам, че това е едно идеално място за една такава история. Историята е за любов, съперничество, изневяра, но не в Ориент Експрес, а в експреса от Варна за София пред погледа на слизаните пътници, които се оказа, че са си купили билети и за влак, и за театър. I really thought she was my wife, although my wife doesn't have a red dot on her forehead. Забавно е, човек убива времето и се забавлява. И се тренира английски. Но това е нещо нестандартно, а на зрителя това му се харесва. И доста интересно хрумване, аз съм много впечатлен. Това е един хубав начин да се забавляваме заедно. И пътуването да бъде увлекателно. Колкото повече така има такива представления, толкова по-добре. Макар че премиерата на представлението е днес, младите самодейци вече имат и друга покана за изява. Вчера ни предложиха в самолет. Така че ще помислим вече за самолет. Ние сме по представленията, по най-различни превозни средства. Театъра до колела. Тази вечер в София учениците актьори отиват на истински театър, а утре пак с влака се връщат в Търговище.